Информацията за румънската черна вода е, че има спрян един реактор. И сега въпросът към нашия колега, журналист в Румъния, Владимир Митев, когато ще включим по Вайбър, обсъжда ли се вариант, има ли опасност да бъде спряна изобщо цялата централа? Добро утро. Добро утро. Добро утро. Да, говори се, че ако не се вземат някакви мерки, не се промени доставките на вода, не станат възможни в по-голямо количество, може би само още 4 дни ще функционира втория блок на АЕЦ Черна вода. И всъщност вчера беше направен един опит да се взриви една скала, която да позволи, който взрив да позволи вода да достигне в по-големи количества в този ръкав, където е АЕЦ Черна вода. Опитът не беше успешен, беше съобщено, че днес ще се продължат тези опити, но разбира се, мерки се вземат и в много други посоки. Какво, например? Какво ще се прави? И нека да обясним защо е важна водата за АЕЦ Черна гора. Охлажда реакторите ли? Това ли е причината? Да, просто е необходима за охлаждане и освен това АЕЦ Черна вода е важна част от румънската енергийна система. Когато работят и двата реактора, се пише, че около 20% от общото електричество в Румъния се произвежда. В момента всичко това е важно, защото се оказва, че има от една страна по-ниски нива на водата в водните централи. Румъния има много водни централи, разчита на водна електрическа енергия, но в момента тя се произвежда в по-малки количества. Освен това имаме този проблем с АЕЦ Черна вода, който трябва да се реши. И освен това, като че ли в целия регион някакси електричеството почна да намалява, доколкото виждате, че и в Унгария се спира централи и така нататък. Така че правителството в Румъния се опитва да намали потреблението на електричество, като от една страна в събота още първо беше обявена едно така състояние на тревога в енергийната система, което позволява по-бързи решения да се вземат, но и бяха призовани хората да потребяват по-малко в вечерните часове, някъде между 18 и 22-23 часа. Подобни дискусии се водят и с големите индустриални производители от рода на заводи за цимент, заводи за стомана и така нататък. Режим на тока възможен ли е в такава ситуация или никой не споменава чак такава ескалация на проблема? Аз не съм срещнал за сега такива дискусии. Наистина по-напрегната обстановката, но все пак се спомена и, че Украйна е готова да достави електричество на Румъния. Преди време Румъния помагаше на Украйна в тази посока. Сега, явно по пазарни цени, доколкото разбирам, ще бъде това електричество. Така че към този момент все пак ситуацията не е най-извънредната. Но се обсъжда внос на електроенергия, произведена на територията на Украйна. Звучи ми парадоксално за страна, която е в война, но този вариант се обсъжда в момента, така е ли? Мисля, че не само се обсъжда и се реализира от това, което чета в медиите. Украйна има доста ядрени централи, така че аз лично не се очудвам. Имаше дискусии за това, че България и Гърция също биха могли да бъдат източници. Нека тук да обърна внимание на нещо важно като детайл. В Румъния има доста възобновяеми енергийни източници, но има един проблем, че няма батерии. Това, което в България някои наши медии и хора се похвалиха по-рано тази година, у нас има доста батерии и се стига до една ситуация, в която в обедни часове, да кажем, Румъния изнася доста ток към България, докато в вечерните часове внася обратно на по-високи цени. И всъщност това е един проблем, който... Да, Румъния констатираха този проблем по-рано тази година и всъщност в момента в Румъния обаче има друг плюс, който се свързан с така наречените просуматори, т.е. хора, които в домашни условия в своите къщи произвеждат ток от възобновяеми източници чрез соларни панели и има една тенденция те да инсталират все повече батерии. Всъщност имаше призив от Асоциацията на просуматорите и енергийните общности тези просуматори да свързват своите мрежи, така и да доставят ток в системата точно в тези пикови часове вечерта.
като За да това, се което съм чел, балансира. някъде около 800 мегавата Да. с Добре. техните мощности на батериите. Ако се стигне до изобщо изключване на централата Черна вода от внос и с тези стъпки, които току-що описахте, може ли да се компенсира наистина цялото количество необходима електроенергия за Румъния? И не знам дали И на казахме какви черна вода, цени? какъв дял има от общото потребление. Да, и това да Общо уточним. производство. Казах, че 20% да, това, което се 20%. произвежда. И другия въпрос е на какви цени, защото при изключена централа в Унгария, изключена централа в Румъния, нали, там подозрението е, че цените ще се дигнат много в целия регион. Или не е така? Цените по принцип са високи в Румъния на електричеството. Това, което беше съобщено, беше, че тъй като хората са сключили договори и няма да има промени по договорите им, но в някакъв момент, ако тази криза продължи, може би това ще има отражение. Това, че цените, по които се доставя електричество до дистрибуторите, са по-високи. Имаше съобщение също вчера, че в пиковия момент някъде около 1800 мегавата са били, нали, имало дефицит, така да се каже, трябва да бъдат внесени. Аз самия не мога да кажа до каква степен това е голямо. Това явно е голямо количество, не знам дали не съм експерт, за да кажа толкова ли е трудно да бъде покрито. Според мен до момента се справят, нали? Няма някакви сигнали за нещо друго. Просто явно ситуацията изисква по-динамични мерки и включително по-интензивни преговори с други страни от региона и въобще действия на пазарите на региона и така нататък. Да. Ами, благодарим много за коментара и за картината в Румъния, отраженията на тези ниски нива на река Дунав и в комбинация с високите температури изглеждат по този начин. Нали, мога да кажа, че този път съм приятно изненадан от АЕЦ Козлодуй, защото очевидно никой не обяснява тук, че имаме такъв проблем. Явно нямаме, поне на този етап. Иначе нека да си пестим електроенергия. То е полезно и за личните сметки, и за персоналните бюджети, Доказано. и за системата като цяло. Благодарим на Владимир Митев.